most of these boys are wicked. И здравейте на всички от YouTube, това е епизод 7 в Държавна сигурност и този епизод не знам точно пак какво ще правим, но ще се опитам да покажа някои работи като цяло. Може да се научим и на нещо ново, никой не знае. Последно се занимавах с строежа на това нещо за животни, казах, че ще си направя такова нещо. То е за... В момента е за ламите и за конете и имаме едно дънки тука. Сложил съм малко декорации, имаме и нещо като втори етаж, но няма нищо все още. Може би тук ще е storage room, но това по-нататък ще го решим. Доста се поразвивам вече, в смисъл building. Горе-долу вече започвам да си представям как трябва да стоят нещата. Тук се напълни вече водата с живот. Имаме започнат проект всъщност, но той не е завършен. Това ще е мелницата. Може би ще направим заедно днес или може би не. По-добре не, според мен. Ако искаш да разбереш какво ще правим в този епизод, може да го догледаш до края. Да не забравиш. Но преди да започнем с билдинга, ще ви покажа едно място, което така случайно открих. Тук има някакъв портал, който не знайно къде ще ни отведе, но сега ще пробваме да видим. Holy shit! Какво трябва да правя? Трябва да оцелея. Избирам да бягам много надалече. Oh no. Трябва много набързо, трябва да избягам от тях. С ръчички не може ли да събием? Оу, не, моля те, не ме убивай. Трябва да му се измъкна. Случва. Пак ли трябва да го играя това? Срещна от другата страна. Ама той много бърза. Как да го настигна без да разбере? Ха! Те повече и повече се приближавам към него. Воу! Стой! Не да мърдаш! Охо. Какъв е живота? Имаме Iron Match. Найс. Точно храна ми трябваше. Охо. Армор. Маси имам. По дяволите. Аз идвам от светът на Държавна сигурност. Какво правя тука? Какъв е този дед матч? След 10 секунди. Трябва да си изкарам лъка. Олеле. Не ми се мре. Какво правят тия, бе? No. Понеже не успя да победиш в първите си два опита и сега това е твоят трети последен опит, ще бъдеш прехвърлен на друго бойно поле. Но може да извикаш някой познат, ако искаш и мислиш, че ще е толкова трудно. Време е да започваме тогава. Покажи на дебелака колко ме тесен на нала. Тихо. Само в главата искам. Гледай. Той с шифта беше, бе.
Майка ти мида! 442 кръв едно ми е набил то. Ай, то не знае, бе! Те са хакери, нали? Не. Знаех си. Днеска ми е тръгнал само на загуби. Балкани, балкани. На Митра шнаха яко. Балкани влиза. На Балкани. Апарт. Мистер АВП не проща. Не знал бе. Хатно. Да. Зад мен. Къде е та бомбата, бе? Бомбата къде е? На бутива, на бутива. Сигурен човек. It was at this moment he knew. He fucked up. Може да дефюзваше, за кога се паниш? Тихо е, тихо е! Oh no! Стига толкова игри. Това беше дълъг сън. Сега сигурно се питате повечето от вас, които знаят какво става просто тук. Какво е това нещо сега? Еми, това е една мрежа, която мрежа е направена от стринг. На мястото на тези блокчета ще има sugarcane. Това е не колкото да е ферма, а просто колкото да не стои празно. Няма да е нещо като ферма, но нали, когато ми трябва ще дойда тук, ще си взема. Та върху тази мрежа ще поставим по един блок. Да поставим един блок Lime Carpet. Това нещо трябва да бъде повторено върху цялата ферма. В кавички. И един съвет от мене. Много внимавайте с въжетата, да не се оплетете в тях. Когато всичко е готово, когато вече няма нужда да правим повече неща по тавана, идва ред на водата, как трябва да стои тя. Еми, това е много просто. Просто ще изкопаем едно блоке до ето тук. Тя е време да сложим малко тръстика на това място. Тя ви е готова вече, изглежда като моята, предполагам, ако си правите такава. Когато си направите такова нещо, това не може да стигне до върха, което е един блок разстояние и е перфектно. Може да контролирате височината на своите растения. Сега примерно това е един блок. Тук и отгоре върху него не може да се сложи, иначе ако няма паяжина. Ей ти, който ще стигнал до тук, до тази част на видеото, много ти благодаря. Абонирай се с камбанката, за да не спускаш нови видеа, когато качвам. Гледай да харесаш Facebook страницата, защото там качвам някакви глупости. И ако искаш, се запиши за giveaway, който е в канала ми. Може да оставиш един коментар отдолу и линк за сайта има в описанието. Преди ти кажа чао, искам да ти кажа, че сряда и петък качвам клипа, т.е. това ще рече, че за 2 седмици има 4 клипа, така че чао. Hey, go, hey, my body, go. Hey, my body's high.